Създаването на синя зона в град Бургас предвиждат от общински спортни имоти. Паркинг местата в града са изключително ограничени. Все повече хора карат коли и броят на превозните средства рязко се е увеличил. Докато улиците и паркинг районите остават със същия капацитет. Градът се разраства и най-силно липсата на места за коли се усеща в центъра, където са съсредоточени основните институции. В Бургас има един такъв проблем, че през последните години автомобилите станаха твърде много, нищо не е правено с години за увеличаване на броя на паркоместата в централната градска част. Синя или зелена зона в някои градове различно се казва, значи това е всъщност една зона за кратковременно паркиране. За да имат свободен достъп до тази зона, живущите в центъра на града ще трябва да представят документи, доказващи местожителството им и фактът, че нямат гараж, обърнат магазин. Ако се установи, че имат такъв гараж, няма да имат право да паркират, ще трябва да се паркират в гаража. Това е другия проблем, че масово през последните години гаражите се направиха на магазини и де-факто колите останаха на улиците. Синята зона трябва да е създадена до 1-2 години. Още се уточняват подробности около начинът за заплащане за използването на тези паркинг места. За удобство на гражданите сметнахме, че най-добрият вариант е СМС паркирането. Малко по-късно ще се случи да има насочващи табели още от входа на града, къде се намират паркингите. Създаването на синя зона ще утвърди Бургас като един истински европейски град, търсещ начин да се справи с прекалената урбанизация и загрижен за хората си.